Работиш. Значи, британска на каква възраст? Британска късокосместа, мъжко, с родословие, много хубаво къте, 8 месеца. На колко се разбуни? Сега в момента на 10 месеца, иначе тогава, когато взехме хомеопатичното лекарство, беше някъде на 8 месеца. От един месец при това беше разгонен? Да, горе-долу няколко седмици вече беше така, имаше симптоми на това, че какво прави по време на разгонка? Значи започваше да мялчи, неспокоен. Припикваше на разговор? Да, в края на последната седмица започна да пика навсякъде. Сега като му дадохме лекарството, ти ми спомена преди малко, ефекта от кога до кога? Няма такова нещо като от кога до кога. В момента, в който му капнах първите там 3 капки, веднага се усети разликата, престана да мялчи. Да, веднага се успокои, престана да мялчи. На другия ден? На другия ден същото и аз просто бях изумен, защото вече на 3-4 ден той абсолютно се промени. В смисъл... А колко време го даде като продължителност? Като продължителност и тогава ме попита, за съжаление аз не спирах. В смисъл дал съм го сигурно да е за месец. Непрекъснато? Да. Давах му го през цялото време. Телефон, кой ми даде само? 0884 676720. Сега сме 23 март, даваме втората доза. Колко време след тогава се разгони? Това е най-важното. Някъде вече има месец и половина, както е без... Беше разгонен и сега пак почват тия неща. Сега пак почва, да. Ама сега е вече на няколко дена. Като само искам да ти кажа, че сменихме обстановката. В смисъл вече съм в друг апартамент, на партер, в смисъл такъв, той усеща там много повече котки, защото има възможност да маркира от това, че има и други... Да, така че ситуацията е малко променена. Предполагам, че ако си бяхме останали вкъщи, може би това ще да продължи повече. Сега може един вид да е на базата не на разгонване, а по-скоро на маркиране, защото има други катараци. Не, по-скоро е разгонен, защото мялчи. Значи мялченето при него е основното. Като признак. Да, като признак. И неспокойство.